Abin nereye gitti? Abin nereye gitti? Görme emekçiye de Ben geleyim. Koşun. Ya eminiz ne yapıyor? Ben istemişim Müslüman. Karnı tutsağı da sıkıyor. Michael ben çekiyor ya. Durun. Al sana. Здравствуйте, Ашки снимам. Leyla. Моника, Вовичка. Ей! Я найду Виктория. Лилия. Mehmetçu. Mehmetçu gel ha. Eto Süleyman. Uzak yap onu bana. Uzak yap onu bana. Burada neydi? Ama ben Slimka nasıl yapıyor? Ben de yapayım bunları. Ne Slimka yapma. Sen al. Uzak hangisi yapıyor? Slimka yapma. Мочи. Nereye gidiyorlar? Ama gelin mi? Къде са те, бе? Къде са, бе? Нарича, като е рек, значи взима запис, нали? Нарича, как да взимам за насам да дърпам? От това. Bu kopçayı devle bastırımı öbür türlü arkaya. İstersen bütün hepsi kamera gibi bak. Çağır kamera gibi gelsin arabayla. Вече вермияр. Bak bir rakar ciddi. Пушков. Ты малко спортали, Дайте! Как стоят чистые здравствуйте. Господин, аз викам, извинем да ги пустим. Къде сте? Bosnians and
Няма вашите родители и гости, честито абитуриенти! Затова първия поздрав към вас ще бъде от по-малките ученици, бъдещите абитуриенти. Как е компанията? Браво, браво! Сега специални поздрави за всички, които се чувстват абитуриенти. И за другите, естествено. Който иска, може да дойде да пее.
Какво за мен е час да му подам ръка? Какво за мен е час? Заклетва. Добре дошли, скъпи абитюренти, родители и гости! Днес е празник. Заедно сме тук с вас да споделим радостта от триумфа, от извървения нелек път до дипломирането. Мили млади хора, изпълнени с копнежи и мечти, със светлина и жизненост изпълнили сте двора. Душата ви от красота трепти. По пътя ще поемете смело и трудностите преодолявайте умело. Ще спирате, но продължавайте пак. С живота винаги бъдете в крак. А сега нека поканим инженер Венелин Паунов. Директор на професионална гимназия по електротехника и електроника. Да ви поздрави! Уважаеми ученици, уважаеми родители, уважаеми учители, уважаеми гости и приятели! Днес е особен ден, радостен за професионална гимназия политехника и електроника. Днес 40 випуск ние изпращаме по пътя на живота. Днес 172 наши възпитаници празнуват техните семейства, техните роднини. Изминаха 4, за някои 5 години, когато плахите и момиченца и момченца пристъпиха през тази врата с една неизвестност и една плахост за годините, които ще прекарат тук. Днес ние ги изпращаме уверени, силни, нравствено извисени, умни и способни да се справят с всяко едно предизвикателство на живота. Да завършиш професионална гимназия политехника и електроника е геройство. Затова ние се радваме. Геройство е да изучаваш електротехника и електроника, компютърни технологии, науки, които са върхът на съвременната мисъл. Уверявам всички присъстващи тук, че нашите възпитаници са достойни и способни да се приборят с всяко едно предизвикателство. Нас, скъпи приятели, ни уважават по цялата Република България. Нас ни уважават и извън пределите на нашата родина. Възпитаниците на професионална гимназия политехника и електроника са достойни строители на нашата родина. В този момент на радост аз поздравявам всички родители. Уверявам, че вие не сбъркахте, че избрахте това училище. Уверявам всички учители, които със всяка измината минута, всеки ден даваха частица от себе си да всяват разум, да всяват умение в нашите възпитаници. И накрая, пак като възрастни хора, искам да кажа: внимавайте, млади приятели, пазете името на училището, радвайте се днес, радвайте се вашите семейства и родители. Желая ви успех, а ние ще се почерпим за ваше здраве и тайно ще ви завиждаме, че сте рядко красиви и умни. На добър час!
Уважаеми господин директор, за мен е чест от името на всички ученици да ви благодарим за всеотдайността, с която ни водихте по пътя на познанието и бяхте рамо до рамо с нас през всички тези години. Приемете този подарък като знак на нашата признателност към вас. Ние, учениците, задължително благодарим и на всички учители, които бяха с нас през всички тези години. Търпяха ни, бяха зад нас във всичките ни глупости. Благодарим им заради това, че ни изтърпяха и ни бяха зад нас през всичките часове и дни, не знам какво да кажа. Кажете им едно благодаря от всички. Искам да кажа и на вас, всички абитуренти, тази вечер пожелавам ви да е най-незабравимата във вашия живот и когато всички тръгнете по различни пътища да си спомняте за този ден, за своите приятели и за незабравимите мигове тук. Най-незабравимия празник! По идея и желание на 12 стиша. Поздрав за тях и от тях към всички абитуренти и техните семейства. Hadi
Последно с Богом си кажете. В тази тържествен миг и снимките за спомен на правителството, за да застанете в бъдещите дни. Айде, 12 жа! Искам да ви благодаря за всичко, което преживяхме през тези 2 години. Заедно с вас. Датно! Език. Абе, Маня, че се връща прави стирки, бе? Независимо от... труда, който полагате и от това, което постигате и благодарение на вашия труд. Още веднъж искам да ви кажа благодаря за... Сега искам да ви раздам. Не знам сега ще разпределя. Имате ли някакви предпочитания? На две маси. Айде!
amore mio,